споделя с вас кои са любимите ми модни покупки за тази година. Започваме с тази чанта на марката Demeli London. Много ми харесва този модел, казва се The Midi New York. По-малката версия, имат и по-голяма версия с по-дълги дръжки, но на мен лично тази много ми харесва. Може да намерите много различни тоалети с тази чанта в профила ми. Следващата ми любима покупка е този колан, който е на марката Arket и както виждате отново е кафяв и велурен. Аз си поръчах моя колан онлайн в размер XS и те предлагат доставката в България. Мисля, че от нея около 2 седмици. И продължаваме с този тип велурена материя. Казвам този тип, тъй като точно тези не са от естествена материя. Точно тези са казани от H&M. Едно в по-тъмен нюанс на кафявото и едно в по-тип карамелен цвят. А що се отнася до обувки, тази година си купих още 2 чифта от модела Samba и тези 2 чифта са в кремово